Това е джига. Оп, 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 идва. Оп, о, толкова добре. Здравейте, фишинг маняци. Радвам се, че отново имам шанса да правя видео. Днес сме в Приморско. Точно така. Извинявайте, обаче много ме напече слънцето и ми е малко трудно да говоря в момента, защото жегата е брутална. На 16 септември е 30 градуса. Нека да е така. Супер. Не се оплакваме от лятото. Да. Днес сме в Приморско. Приморско. Ето може да видите натам. Там ще ни бъдат ловните места. Това е градската алея. И смятаме да търсим, естествено, по това време от брега, от морето, търсим зарган. Така че ще търсим заргана. Как ще го търсим? Ще го търсим с джигове. Няма да е този път с бомбарда, няма да е с червей, а ще го търсим с джигове, така наречените, или пилкири, кой както иска да ги нарича, метални са. Метода, освен с джига, предполагам повече от вас го знаят, има изнесена тройка. Малък повод, по-скоро 10 см, флорокарбон, кука тройка и отпреди джигчето. Заргана тръгва да гони малкият джиг и тройката зад него го хваща. Малко така, какво да ви кажа, малко на засечка е работата, както казват ни приятели, малко търмък работа. Все пак не е само тройка, заргана си гони примамката. Примамките, които ще използваме, са различни джигове между 10, даже 8 и 15 грама. Може би и 20 ще пробвам да видя дали ще има успех на него. И така, различни цветове, не знам на какво ще дава, отиваме и пробваме. Също така, днес ще имам компания. Всеки момент очаквам да дойде един приятел, Христо Каприев. Повечето от Бургас може би го познават. Много известен воблеростроител. Чакаме Христо да дойде и да започваме риболова на зарган от брега с джиг и изнесена тройка. Много е важно. Моля ви, не забравяйте да се абонирате за канала. Сега, с бати ви Христо, ето там от среща, правим първо заргански риболов на джиг. Ето това джигче в момента. Какво е някакво, не го знам. Това е някакво от известните може би. Ето се изведе на кука. Той направи вече един зарган, водима се 1-0. Обаче, нищо не е решено все още. Давим. Ах ти! Да-да, има да чакаш. Има да чакаш. Ха-ха. А, идва. Ха-ха. Има да чакаш. Да, така става, хубаво. Ето. С джигчето и праскони. Опа! Обаче писалчета. То ще го ядем ли? А, първаме. А, и той се записа. Ето, вижте как се ушива. Пърляме. Да живее, да става храна за леферите. Нали? Идва ли? Ай, гад Дона! Кажи кой джига! Кажи кой джига! От домашници джигове. Къв цвят е поне кажи? А? Его. Виж колко е долен този, този Христо Каприев. Е, това е джига, това е колко грама? 2 кг, виж колко е тъп грозен джиг. Да, ама бая е яден този джиг. Не знам, много. Доста е яден този джиг. Мятния риба на него хващам. Браво. Много грозен джиг, елементарен, обаче, Работи. Много работи. Значи сребристо, така ли? Значи последен път фърлям на този, който е Хаябуса уж. Си много долен. Оп, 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 идва. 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 Няма само ти да ми вадиш.
Идва! А? Този за копата ли? Ушите, ушите! Той лови. И е време да сложим... Чай, че ти върец... Фанали го? И е време да сложим някой друг от кутийката. Като например един естествен... А? Холограмен? Не, съжалявам, не успях. Какъв холограмен да сложим? Десятка. Десятка. Айде сега едно китайче. Ей го китайчето. Ей го 10 грама с голямо око. Сребристо. Да видим какво ще направи. Лошото е, че върицата ми това е... Това е минимума на грамаж. Защото принципно е за големи риби. Оп! О, то се добре! То се добре, батко те! Ето го! Не е много добре, ста! За кофта. Смятай. Ето го! О-хо-хо-хо! У-у-у! Оп, този е по-добре за човчетата. Вижте го как е налапал купичката, а? Тарикат! Ето го! О-хо-хо-хо! Батко ти много ги кове. Много ги кове, батко ти. Обаче са дребнице. А, откачи са. Откачи са. Ето го. Оп. Пак се откачи! Стига де! Това много работи, наистина! Оп, идва! Така, пичо, може да си правите кеф. Идвате си на моренцето, няма черви, няма бомбарди, ето го джикчето. Ето я рибата, истина е! Нали, купувате си, истината е, че Христо неговите са хендмейд и ловят по-добре. Което си е, си е, няма го спорим. Но все пак Христо живее на морето. Черно море. Не в Япония. И нашите рибите имат... Имат си различен вкус от японските. Нали така? Нашите черноморските риби имат различен вкус от японските. Ей го, батко. Много настървено удрят. Ей го, пак един калибър. Един калибър само на синьо. Сега на синьо. Няма значение реално какво ще му сложим. Гони си. Настървено си гони рибата. Обаче ги няма големите топалки. Искам някой голям кайш. Бати продължава, то са отдалече обаче. Няма се откачаш. Оп, пак един калибър. Дребни са. Въпреки че жената най ги харесва припържени. Аз ги филитирам. А? Аз ги филитирам.
Така ли бе? Да, и става направо смърт. Трябва да копали, няма мишки. Ами трябва ли да са по-едри? Да. Не трябва ли да са по-едри? Трябва да са по-едри, ама и сега става. Значи... Тогава сега кажете, искате ли бати Христо да покаже рецептата? Как се прави филетиран? Не, аз искам нашите фишинг приятели да кажат дали ще им е интересно да видят натюр оригинални рецепти за направена риба. Хубаво бе! То си идва много хубаво, обаче пак е дребен. Натиска, скача, той е. О, този е по-добре. Този е по-добър кайшец. Ей, сега такива кайши искаме. Такива правят кеф. Тия правят кеф. Ето го. Син. Това е хайбуса. Отново съм сложил хайбуса. Ама е тази да се домашна хайбуса. Ето го домашната хайбуса. Между другото много добър цвят. Ай, давай. Отвътре. Не, то се дребен, дребен. Дребен е. Зарган. Бати Христо и той удари така до брига. До брига. Неговото е по-добро, това е малко. Неговото е по-добро. Направо си му чупил човката, е хуманец. А? Я да го видим как е лапнал. Лапнал вътре, виж. Да, лапнал, защото е къс пол, да? Добре, я да го видим джига. Дага. Бомбонче. Бомбон, добре. Обаче малки са. Няма ги големите. То се е по-хов. Ама... Искам големи. Значи тия малките ресторантьорски, няма кефер. Аре бе. Спот. Пропадането ма взима. Моля? Ама го оставам отявлено голямо пропадане да прави. Голямо пропадане да прави. И направо ги накъсваме. О, то си е много добър кайш. Оп. Гей как се е ушил. Направо как съм го ушил. Асиста, всичко. Както си му е реда. Ех, мама ти. Спри, бе, спри сега как тройката да я взема, бе. Значи ице на големия джик отиди големия батко. Видяхте ли сега на големия джик баткови? Ето го. Показваме веднага. Голям джик, без снесна тройка. И направо е големия батко дойде.